Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Human Fall Flat. Ако искате още на тази игра, не забравяйте да пръснете лайк бутона и да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега, да започваме! Крадец, само теб те чакаме! Добре, стига ми вика, бе! Не ти викам! А, не! Идваш ли, бе? Лоудва! Идвам, стига ми вика! Добре, започваме! Поредното приключение! Така, трябва да спрем този вентилатор с това нещо и да прекараме жиците отсреща. Така, готово. Само да ви кажа, че по-скоро май трябва да я прекараме тази пръчка, защото спряхме тока и той спря. Айде, турбо, ще ме обезглавиш! Ето тук има синьо, е лава. Чакай, аз ще взема червеният край. Не бе, не чу. Абе, стой. Монстър е, аз ще го мушна. Ало, ти ли ще го мушкаш? Да. То път ти. Чакайте, ще ви отворя таблото. Стой. Слагай. Хайде. Вкарвайте. Сигурни ли сте, че тук това според мен просто ще отвори вратата? Да, точно. Да, готово. Да се поправиш, бе. Хайде нататък, бе. Тази пръчка за какво ни е била? Не знам. Да, крадеца почна. Какво? Какво съм почнал, бе? А турбо защо ги изкопа? Какво е това, къде го държа? Трябва в тази кутия да ги сложим. Това е ток в тази кутия. Аха, ясно. Така, готово, пъхнах го моя кабел. Ще взема и този синьо. Пъхайте синьо просто. Чакайте, стойте, трябва да го свържим също и червения. Да не направим късо. Изпуснах го! Не, друго. Пусни. Да не направим късо. Васе, нека да не сега. Чакай! Мръднете! Оф, оставете го на някой по-кадърен да го направи. Така, аз мога да го направя, стой. Готово. А, ево. Свързано е. Да. Горе има кутия. Аз цъкам, аз цъкам това. Добре, аз минавам. Айде, аз цъкам от това. Не! Чакай, турбо, ще те издърпам. Не, няма! Идваш! Идваш насам, излез! Дебела глава! Ръката ми! Виж ме ръката. А, тук има някакъв лост. Стой, не мога да видя човек! Не, ръката! Не, ръката! Човек, ръката ми в самата врата! Отворете вратата веднага! Няма. Отвори! Чакай, лата да минем отсам! Трябва е лава отсам, ела! Отворете вратата, бе! Оставете го! Вижте, тук има нещо. Да, да. Абе, отворете вратата! Това къде води, бе? Ена там, чакай. Абе, отворете ми! Чакай, тук има някакъв вентилатор. Турбо, пусти ме, турбо! Имате 3 секунди да ми отворите преди да лесна. О, събогек! О, чакай! Бе, ще се бариш, бе. Вижте го! Едно! Не, бе, търбо! Три! Не, монстър е нелеп, твой стой така! Ама, измъкнете ме! Ама, ние сме при теб. Чакай, аз съм... Дайте да измъкнете монстър. Ела тука, бе! Крадец! Помоги ни! Добре, не може ли да я отрежем? Тая ръка не ти трябва! Спасете ли идва! Да ампутираме ръката. Айде, тъквай! Ту си ръката. Цей. Къде си монстър, бе? Бе, тук съм бе сляп. Сега, сериозно ли там се заклиниш ти? Аз ще отида за кутията, изчакайте ме. Ами ние вече тръгнахме. Ние сме доброволци просто. А вие ще ходите за кутията горе. Да, и трябва да я донеса тук, за да я поставим на това нещо. Внимавайте да не паднете отстрани. Скок! Браво. И, чакай, че... Добре, оставете я тук. Не. Така, няма да оставим те тук. Чакай. Абе... Не, ела тук. Не, ръцете ми! Не! Добре. Бягай от там. Айде, готови сме, идваме и ние. Първо трябва да го заредим ето от там. И да докараме на тук или какво. Дай го тука да го... Еми дай, крадец. Чакай, не! Стой! Елате насам! Какъв крадец, аз съм монстър. А ти ли си ти? Това е монстър. Отслабвай. Хора, елате насам, трябва да го заредим. Отслабвай. А, трябва да го заредим. Този акумулатор няма енергия. Трябва да бъде зареден.
Защо така реши, че няма? Еми, иначе няма за какво да е сложено това тук. Бата, крадец, дай да открадаме машината, тия са... Давай, давай. С Богом, ние ви вземаме машината. Крадец, сляп, ли си, какъв си? Не, ми той ти надясно. Далтонист, абе отиде надясно, ти го контролираш. Какво стана, бе? Даде на късо. Покриди па. Търпо размести жиците. Вижте кабела. Къде отиде кабела? Айде. Чакай, крадец, крадец, стой, крадец, спаси ме, моля те. Аз съм отгоре! Йес! Преминах отсреща! Това е двигател, трябва да го запарим. Крадец, дай да му вкараме ток. Абе, знаете ли, че ние трябва да прекараме генератора май тук, за да включим този двигател, или? Да. Не, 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 чакай, не. Коста някой вкараме. Я го вкарай. Така, стой. Оп, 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 оп. А, ето, ето, ето. Давай. Готови сме. Какво е това? Какво пуза тебе, бе? Мое, бе. Махай се, бе. Върнете се, върнете се, трябва да докараме онова нещо. Друго качва се. Генератора. Трябва да докараме генератора, за да вкараме топнато и нещо. То най-вероятно да падне. Той напред, напред, друго не мога. Сега ще чекаме да спадне. Аз ви казах, че ще падне. Не, бъде не падне. Газ, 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 газ. Той да обърнеме волана. Той да обърнеме волана, давай. Добре, живи сме. Ох, що за шофьори сте вие. Айде, дупенце, дупенце. Човек, промътнах се! Не мога да повярвам! Ех, Василе, ама си неприятен така ката. Чакай, крадец! Давай, помаш, дърпай ми каката. Чуйте, стой, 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 стой! Ти я направиха сейф. Давай да се мятаме. Не, това трябваше да е интересното, смисъл. Ти ми трябваше да е интересно, ама те чуйтнаха. Но човек, защо го направихте това? Защото сме магиотници! Чуйте ги! Какво правим с това сега? Ми, не знам, а, кутията, кутията. Васе, я таковай. Добре, хайде, вземи кутията. Чакай, чакай, давам, давам. Възде не си! Не! Давай, крадец, държим! А, така. Браво си, мишко напред. Ей! Къде трябва да ставам кутията? Ей, там на онова. Много старе, пускни ме! Не съм не се косвам. Промощ, а така. Давай, давай. Какво има тук? Ами някакъв сейв сега, ето насам. Сейви. Да, да, от тук трябва да вземе. Какво е това? Не знам. Аз правя джемпа просто. Не, фил. Браво, направи го чудесно. Аз ще взема кутията, аз ще я взема. Мое. Това е прекъсвач или? Чакай, чакай. Е, така го дръжте, така го дръжте, не го мърдете. Дай му назад, дай му назад. Какво да му дадеш назад? Не, спокойно. Не, трябва ли да включиме първо този? Не бе, ето, ето. Да затвориме веригата. Абе, бе, сега. То може и без това. Абе, ние така го докарахме. Дай, дай, дай. Готово, готово, тук е, тук е, тук е. Така, готово. Тръгачката. Айде, аз се возя. Уии. Аз идвам за един, ти отиваш за един, аз за другия. Дръпнете шалтера. Не бе, не, чакай, шалтера ще го дръпна. Оп, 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 готово. Айде, дай за кабелите. Okay. Пропуснах. И аз. Давай, Васе. Взех кабел! Взех кабел! Ето го! Тук е! Сега, трябва да го откарам от среща. Не, всъщност за тук ни е. Така. Вкарвам го ето тук. А, крадец, крадец, стой! Стой, стой! Сега ще ти кажа. Пусни това, пусни това, турбо, пусни. Леко, леко го пусни. Аха. Стига, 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 спри, спри. Да, да, разбах, разбах. Стой сега. Хвани се за това отгоре и хвани. Давай, давай, давай. Давай. Къде не ме хване късно. В момента сме като маймуни с банан в ръка, човек. Или по-скоро с хладилник с сладолед. Кашка боле на ръка, държи. Турбо! Още? Турбо поема. Какво? Помощ! Айде, пускайте, пускайте. Пускай! Айде, пускай. Говори ми се, пускай. Пускай, бе, крадец, нуп! Бау, бе, от... Ма ти си ма умен, бе, човек, не мога да повярвам. Това трябва да... А, така. Пусни, ето, пускай, мале, лошо ми е. Готово. Пуснах. Тук е. Пусна го ти. Вкарвайте жиците.
Той ви зашал тега. Не, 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 не вгрешите, не вгрешите, ще думне. Турбо! Не! Не! Не бе, турбо! Ще има бум! Знаеш какво ще го карам пък. Карай го, той просто ще се движи обратно. Друго ме бие. Давай, давай. Чакай, чакай. Готови за взрив! Три, две! Не тръгва. Що ги вариш, турбо? До сега се мъчих да ги сложа правилно. Майла тук, ти! Ела тук! О, какво му правиш на главата? Ела тук! Моля ви се, вкарайте кабелите, както трябва. Могли, могли е тук, човек. Какъв ти могли, бе? Вкарай, шибания! Ох, махни се! Махни се! Аз ги вкарах тия двата. Абе, ръцете ми се бъгнаха. Мостре, пъзи са, бе! Айде, аз ще го вкарам като бял човек. Абе, пак го бърка! Пусти ми синята на мен. Погледни ги! Борът се с кабели! И ги оплетоха! Ето... А, де, добре, минавам! Готово! Нека дърни. И точно тук трябва да докараме тока. Да. Трябва да го трябва взем... да дигнем. Не бе! Трябва да го дигнем нагоре. Аре, остави се да, се да паднеш, бе. Така. Това трябва да махнем кабелите да бъдем. Изкуби кабел. НЕЕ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 Е
Добре, вкара го. Какво е тебе? А знаеш какво? Е, малко лимбо ето така. А, добре, издърпахме го. Айде, елате направо, готов съм с синия кабел. Е, в кръдеца да направи нещо полезно един път в живота си. Карвайте. Не, не червеното бе. А, а така да е катурното. Турбо не го изправи, посмей. А, готово, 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 вкарвай кръдец, вкарвай! Чакай, турбо! Браво! Айде. Кое се отваря сега? А, е, ей, това. Тази врата. О, аз ще го карам, аз ще го карам, това ще го карам, това ще го карам. Ох, добре, човек. Давай напред по пътя. Гледай го кралеца, бе, човек. Пусти ме, аз ще карам, аз ще карам. Оле-ле, какъв е тоя трактор? Ама май объркахме пътя, може би на друг. Не, не. А, вижте, тук има някаква... А, това е ръчката. Не, точно там трябва да натоварим. Васе, не се мятай, Васе. Чакай, няма, няма. Монстър, дай ръчката по... Абе, дай малко повече газ, бе, някой да слезе, много тежите. Май Макса, турбо. Някой да слезе от вас, много сте дебели. Аз стигне по-бързо пеш, бе. Изправи, изправи. Да имаме и транспорта. Човек, защо е толкова бавно това? Монстър е! Абе, това няма мощност, какво направихте, бе? Монстър е! Не съм аз виновен, чакай сега. Аааа, включи турбото! What? А, е, това е нещо друго, добре. Забързахме малко. Завиваме! Стой, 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 а така? Пасе! Не. Какво голет зил, човек. Това не се оправдава толкова лесно, повярвай ми. Знаете ли какво? Опа, е малко назад. Газ, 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 превъртат гумите. Айде назад на... Не, монстър ще се падне, монстър е, монстър е. Не назад, не назад, не назад. Айде. Монстър е! Аз ще дай в гумата, бе. Газ, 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 сега газ, не, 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 стой, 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 мърди, мърди търво. Назад, назад. Абе, назад, назад изпред. Давай направо в бездната. Дай назад, дай назад. Чакай, чакай, давай назад, спокойно. Не, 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 човек, абе, надясно бе турбо. Стой, спри, спри, стой. Газ, газ, газ. Давай, леко надясно тогава. Ама аз си карах добре. Дай му. О, тук е мощна количка, аз се взимам. Ей, тук трябва да го напълним той. Не взимаш нищо. Така. Трябва да я натоварим. Спри го, спри го, спри, спри, спри. А, чакай, че не се усети часка. Стойте. Знаете, че въглищата пристигат. Чакай, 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 чакай. Той турбо, стой, стой, сгазихме кръдеца. Готово, готово, спри, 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 спри. Не мърдай. Спирам, спирам, спирам. Готово. Не бе! Не, чакай, бе. Остане. Ей! Знаеш кое е напред? Стоп, стоп, не пипай. Не би ме убихте! Пълни турбо, давай! Браво! Уга! Нуга! Табака, горете! Горете! С богом свят! Не, пръчко! Трябва се натовариме, бе! Стига глупости! Еми аз се натоварих! Айде! Заминах! Ето е факлата, пристига! А, факлата! Стъкна! Чакай, сега ще отпуша! Вижте къде е факлата! Ах, браво, браво. Крадеца ще запуши цялата машина.
Идвам. Още хора да ви убият. Не, аз ще го правя. Стой. Така, ето. Тук. Мале, човек. Ще те убия. Какво ще изпадне? Виж какъв камък. Може би двата тира трябва да ги натовариме. Ох, човек. Тежко се прецака. Помощ. Взейте ли факлата? Аз тъкнах днес. Къде е факлата? Факлата се е заклещила. Ура, трябва да респаунваме. Не, няма. Не. Стъкнал съм! Добре, и факлата е запушила всичко. Сега ще изкараме. Опа! А, не. Това го е защипал, виж го, бе! А, монстър е. Героя ми умря! А, шифе. Айде, пускай. Падна, готово. А, давай да тръгваме. Да, нищо не се е случило. Добре, дайте да обърнем и да слезем надолу. Също сега да караме другия тир. Ела да караме другия тир. И него да го напълним. Мисля, че то трябваше него да напълним по-скоро. Не, двата. Не, пусни. Къде цела? Ще заминат всички пътища, ще заминат пътища. Не! Спри! Турбо напред, бързо! Дай му крадец! Не, стойте, бе! Ела тук, бе! Катастрофа! Чакай, ще... Напред, Турбо, напред! Върти... Не! Няма да минете! До той камион не са върти, човек! Ще ви сгазим! Не го въртиш! Дай да обърнем. Ей, сега ще обърнем, стой. Давай още напред. Какво правите, ще не свърли тебе? Давай назад сега, стой да обърна. Какво наприхте, бе? Секунда. Давай назад, Турбо, давай назад. Не, чакай. Назад. Не, тук трябва напред, да продължиме напред. Окей, давай напред. Не, бе, монстър. Завърхи, бе. С другия вулан. Върти! За да обърнеме. Да ми не върти. Дай сега, стой. Дай сега с другия вулан. Назад. Дай назад. Давай. И се приготви сега да дадеш след малко напред с пълен. Готов ли си? Давай. Чакай, виж крец. Как ми бърнах ръце? Давай с пълен. Давай, още газ. Абе, давам. Ти си колко шоу той е лост, какво го правиш? Давам назад, стой, давам назад. Как ми крец, стой. Давай назад. Назад ще ги пускам. Айде, играем бързи яростни. Не бе, какво правиш? Давай напред. Как съм хванал този лост. Давай напред. А, изправи кормилото, бе, човек. Добре, ние го обърнахме. А, вие го обръщате ли, бе? Дай, Васе, всичко е в твоите ръце. Монстър, дай да обърнем и ни. Май, това правим ни, нали знаеш? Вие си бяхте напред, къде обръщате? Айде! Включихме турбо мода. С богом! Турбо! Ще изпаднем! Чакай! Газ! Оп. Трубо, пусти вулана, аз се грижа за него. Ти си го хванал и него и... Давай. Турбо, газ, бе! Турбо! Ох! Не, мърти се назад! Назад! Още! Не, назад! Дай, напред! Така. Човек, много рязко даваш газ и героят ми се клатушка. Давай. Порко старичка. Опала, готово, направихме деливарито. Стоп, казах! Оп, айде. Аз ще зареждам другото през това време. Ето така. Тези предполагам ще ни стигнат. Доста докарахме. Ми, трябва да ги заредим всичките. Аз нещо. Искаш ли да сложим в първия, защото май трябва целият. Дай сега назад. Няма да пробваме, дай да пробваме да заредим целият първи. А какво ще стане, ако вляза вътре и сгоря? Човек! Горя! Помощ! Трябва ли да го палим? Чакай. Откъде да знам? Мисля, че се пали автоматично. Да. Ти го палиш. Това е готово. Моето мисля, че е готово, Турбо. Давай да ги затваряме. Оп. Айде, това е затворено. Аа! Да. Да, схванах. Не, паднах! Така, добре. На последното съм. Хайде! Добре, тук съм. Спокойно, аз съм се хванал за стената. Добре! Не! Браво!
Трубо, здрасти. Скачаме ли? Здрасти. Секунда. Скачай. Давай. Айде. Идвам заедно с теб. Да те пусна ли? Заслужаваш ли? Пускай ме. Рискувай. Айде, готово. Кой го мина? Това ниво ни измъчи. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да ударите лайк бутона, да оставите по едно коментарче и да се абонирате за моят канал, за да не седите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!